Поста YouTube, добре дошли в поредното видео на канала на NoPS Fitness. Преди да започна със съдържание на самото видео, искам да подканя тези от вас, които все още не са се възползвали от инструментите, които са вградени в интерфейса на уебсайта ни, да ги използват. Интегрирали сме в нашия уебсайт www.no-bullshit-fitness.com безплатен калкулатор за изчисляване на вашите калорийни нужди и също така безплатен калкулатор за изчисляване на вашият One Rep Max. Линкът към тези безплатни онлайн инструменти можете да намерите долу в описанието на видеото. Също така искам да направя един много важен анонс, а именно, че от другата седмица вече ще има нова рубрика в канала, а тя е свързана с поправка на техниката на вашите движения на клек, лежанка, мъртва тяга и военна преса. Защо реших да имплементирам такава рубрика в канала? Причината, по която реших да го направя това, е, че много често получавам DM-и в Instagram, които представляват видео, придружени с въпрос да изпълнявам ли добре упражнението. И тук аз реално имам две опции. Едната опция е наистина да дам стойностен и качествен отговор, което ще отнеме около 15 на минути, ако наистина искам да дам стойност на човека и да му бъда полезен. А от друга страна аз нямам никаква изгода, т.е. реално аз ще си изгубя времето. Както вие знаете, ние с Бети предлагаме онлайн тренерска услуга и изключително голямо внимание обръщаме на това техниката на изпълнението на основните упражнения да бъде биомеханично правилно. И това всъщност представлява доста голяма част от услугата, която предлагаме. Другият вариант, ако реша да отговоря на човека колкото да му отговоря, няма пък така, човекът, който е изпратил съобщението, не получава никаква стойност. Затова реших да вкарам тази рубрика в канала, защото най-голямата причина е, че когато отговоря под формата на видеоматериал, т.е. когато направя анализ и критика и поправка на техниката на основните движения на някого от вас, няма по този начин под формата на видео, тези от вас, които попаднат на това видео, ще могат да извлекат полза, защото ако случайно те правят същата грешка, която и човекът прави, естествено, ако човекът прави въобще някаква грешка, реално те ще могат да извлекат полза от това видео. Тъп, как ще процедираме? Изпратете видеа на изпълнението на клек, лежанка, мъртва тяга, военна преса отстрани, т.е. 4 видеа на човек, може и по едно видео да изпратите, и аз ще избера един човек, т.е. ще избера видеята на един човек и ще направя детайлен анализ и критика на изпълнението на движенията. Видеята можете да изпратите на нашия имейл team@no-bullshit-fitness.com. Имейлът ни се намира долу в описанието и изпращайте видеята си под формата на линк към YouTube. В днешно време всеки има достъп до YouTube. Следователно, качете изпълнението си в вашия YouTube канал. Можете да оставите видеото на Unlisted. Реално по този начин само хората, които имат линка, аз, ще могат да видят изпълнението, цялостно видеото. Така че не е нужно да имате YouTube канал. Ако се притеснявате открито да споделяте своите видеа. Аз за сигурност няма да споделям линкът по какъвто и да е начин. Ще сваля видеото на компютъра и ще направя анализ на техниката на изпълнението и съответно ще поправя
самото изпълнение. И нека започна сега с самото видео. А именно, то е какво представлява сила. Силата е продукция на сила. Има изключително голяма мисконцепция за това какво всъщност значи това да сме силни. Много хора ще кажат, той претърпя един какъв си инцидент, което по никакъв начин не искам да обиждам хората или да дисреспектирам хората, които са претърпяли някакъв инцидент, но много често ще чуете, той е много силен, защото претърпя инцидент, или той е много силен, защото успя да създаде собствен бизнес, или пък той е много силен, защото успешно мина изпита си, финалният изпит за магистратурата си, примерно казвам, това са някакви примери. Реално това не е сила, това е mental toughness, т.е. Това са други качества, това са качества като упоритост и качества като това да можем да работим доста здраво и качества за това буквално да сме психически здрави. Но това, за което аз говоря от към сила, какво е силата и какво е това да сме силни, е функцията на нашата скелетно-мускулна система. А именно по-специфично това ние да можем да продуцираме сила срещу външно съпротивление. Кои са компонентите на скелетно-мускулната система, които всъщност продуцират сила? Това са мускулите. Защо е важно ние да ставаме по-силни? Защото мускулите, това, което те правят, е да продуцират сила, те се съкръщават, т.е. те произлизат от някоя кост и се закачат, имат залавно място и те закачат за друга част на костта чрез сухожилие, и когато те се съкратят, те карат костта да се придвижва в някаква посока и съответно карат дарена става, съответно дава възможността на костта тя да се движи според обсега на движение на дарената става, която свързва двете кости. Имайки това в предвид, по този начин ние тренираме нашата скелетно-мускулна система. Защо е важно ние да тренираме нашата скелетно-мускулна система? На първо място за здраве, на второ място за външен вид, така би ги категоризирал аз. Хипертрофият не е само, по-скоро няма само ползи за нашата визия, а има също и доста други здравословни ползи. Имаме всъщност дори статия в уебсайта ни, също линкът към статията ще оставя долу в описанието, специфично за инсулиновата чувствителност и за диабета. Защо е важно ние да имаме мускули? С времето ние остаряваме и реално мускулната маса има, пак да спомена, не само функция за това да изглеждаме добре, а има и доста други функции. Може би ще трябва да напиша статия по темата, но все още нямаме така, мисля, че ще бъде интересно. Кои са критериите за подбор на упражнения за това как ние да станем по-силни и съответно по-добре да тренираме функцията на нашите мускули да продуцират сила и съответно да продуцираме хипертрофия? Защото когато влезем в залата, ние попадаме в едно море, в един океан от възможности за това как точно да тренираме. Имаме машини, имаме дъмбели, имаме скръбци, имаме штанги и като цяло много хора, които започват в залата, се чудят как точно да тренират, кои упражнения да правят. Това видео е направено точно за хората, които се чудят кой е най-добрият начин да станем по-силни и съответно да качим повече мускулна маса. Има три критерии за това как ние да тренираме най-добре,
за това да станем по-силни. Критерий номер едно е да изберем упражненията, които активират максимално количество мускулна маса. За да обясня това по начин, по който ще бъде по-лесно смилаем от вас, ще го обясня последния начин. Упражненията, които карат максимално количество стави да се сгъват. Тоест, ако аз реша да тренирам квадрицепса си и реша да отида на машината за лег екстензии, реално какво се случва? Колко стави се огъват? Имаме сгъване и разгъване в коляната става. Следователно, активирам по-малко количество мускулна маса в сравнение с клека. При клека какво имаме? При клека имаме сгъване и разгъване в глезена, имаме сгъване и разгъване в коляната става, имаме сгъване и разгъване в таза. През това време също и аксиалният ни скелет е натоварен, следователно всички мускули в горната част на тялото, или поне голяма част от мускулите в горната част на тялото, имаме някаква активация в тях, по-специфично тези в торса. Също така имаме и изометрична трансверсивна екстензия, т.е. стягаме мускулите в горната част на гърба, за да можем да държим гърбът изправен и лактите назад. И цяло, за да може целият ни торс да е по-стабилен. Имаме също така и външна ротация на тазобедрената става, ако съответно бутаме коленете си навънка. Следователно, клекът ни ще бъде голто избора за това ние да ставаме по-силни, защото имаме по-голямо сгъване и разгъване на стави, отколкото при бедрената екстензия. Следователно, клекът ще бъде по-добро упражнение за покачване на сила и мускулна маса. Критерий номер 2 е това, че ние трябва да местим дадената тежест при максимално дългият ефективен обсег на движение с перфектна техника. Какво значи това? Това значи, че да речем, ако решим да правим клек, който е ass to grass или дупе до петите или дупе до пръстците, реално ние така имаме по-голям обсег на движение, но не можем, но точно поради тази причина не можем да местим по-голям товар. Следователно, low bar клекът, при него се кляка малко под паралела и реално по този начин скъсяваме малко обсега на движение, но ще можем да местим, по-голям товар. И съответно, също така ние знаем, че low bar клекът използва по-големите мускули и по-силните мускули в нашето тяло, а именно тези в задната верига. Следователно, цялостно активираме по-голяма част от нашата мускулна маса в тялото, защото квадрицепс е сравнен с задната верига, т.е. готелосите, задните бедра и еректорите са доста по-малки мускули. Следователно, ние ще клякаме малко под паралела и причината, по която ние ще клякаме малко под паралела е защото, речем, ако ние клякаме low bar, но клякаме долу, реално по този начин ние имаме доста голям шанс да огънем, да изпадем в ломбарна флексия, защото при механиката на low bar клека имаме повече изнасене на тазът на заре, следователно ще имаме по-голямо разтягане в задните бедра и когато задните бедра достигнат своята максимална дължина, тогава вече те няма на къде да се разпъват и реално тогава вече имаме много често се наблюдава феноменът buttwing, което е огъването в флексия в ломбарната област. А нашата цел е да местим тежестта през максимално дълъг обхват на движение с перфектна техника, за да можем ние да сме в безопасност. Третият критерий е да изберем упражненията, които ние можем да местим максимален товар. Отново,
Това малко е свързано, бих казал, с първият критерий, защото когато ние използваме пълна част от цялата си мускулна маса в тялото, реално по този начин ние ще можем да местим и максималния товар, следователно ще можем да бъдем по-силни, следователно ще можем да качим повече мускулна маса. Тоест, ако сравним бицепсът, сгъването за бицепс, колко килограма, нали, можем ние да сгънем за бицепс, с това какви са килограмите, които ние можем да вдигаме при набиране в подхват. Реално при набирането в подхват ние можем да местим много по-голям товар, като използваме много по-голямо количество мускулна маса в тялото. Следователно, набирането в подхват ще бъде по-добър избор за покачване на мускулна маса в дърпащите мускули в горната част на тялото. Естествено, по никакъв начин не искам отново да дискредитирам изолираните упражнения, защото те си имат място в нашата програма, но за покачване на мускулна маса, за покачване на сила, ако ти си натурален и твоята цел е покачване на максимално количество мускулна маса в тялото ти и съответно покачване на максимално количество сила, ти трябва да следваш тези три критерии. Надявам се това видео ви е било полезно и ще се видим в следващото.